НАК подкаст, представен от WA Time. Тази седмица сме ви подготвили 2 епизода, защото следващия месец ви очаква нещо голямо. Затова днес наши гости ще са госпожа Маринова и господин Христофор Данчев, който ни пази и ни посреща всяка сутрин на главния вход. Здравейте, госпожо Маринова. Първият ни въпрос към вас е: какво е нещото, което си помислихте, когато за първи път седнахте на директорското бюро? То беше леко стресирана ситуация. Първо бях много млада, бях на 35 години. През ум не ми беше минавало, че може да се случи подобно нещо. Но пък почувствах се искрено полуаскана от доверието, което госпожа Дичева ми представи. Истината е, аз заминах 99-та година за Америка и тя ме извика, като ме попита какви са намеренията ми. Дали ще оставам там или няма да оставам. Аз си казах, надали ще остана, защото детето ми е много малко. Сина ми беше на 1 година тогава. И я попитах аз пък на свой план, както вие ме питате. Защо ме питате вие, какво имате предвид? И тя каза, аз имам други планове за тебе, но нищо друго не каза. Така че хвърлена в необятното, в неизвестното, с много кризисни моменти. Силата не се придобива с получаването на някакво работно място. То не е място, не е стол, не е пост. То е професия, призвание. Няма директор, има професия учител. Ако си добър учител, обичаш си училището, значи можеш да бъдеш и добър директор. Ама затова трябва да се научиш от началото до края. Малко по малко и като искаш и като срещнеш очички, които те гледат разбиращо, някак си се получава. И нашият втори въпрос към вас е да ни разкажете най-необичайната си история, от когато сте била в чужбина. Така, най-необичайната история беше, когато едно българче запали училището, в което работих. С половин изречение става въпрос за училища, които са създадени преди 60 години. В първото от тях са учили Борис Джонсън и Урсула фон дер Лайен. Тоест нещо, което е непробиваемо в системата на европейското образование, обаче беше пробито от един Симеончо, който се е опитал да запали цигара в мъжката тоалетна на последното училище, построено, което дигна голям панаир, дойдоха линейки, дойдоха пожарни и всякакви безобразни неща се случиха. И понеже аз бях съветник, такъв какъвто съм и в момента, на мене трябваше да падне, върху мене пада да го защитавам. Детето беше наказано с преместване в един интернат и след 40 дни директора бесен ме извика да ми каже, че са го върнали обратно с следната констатация, че моралните щети, нанесени на ученика, бидейки наказан, са многократно по-големи от физическите щети, нанесени като е изпушило там училището. Тоест, материалните щети върху материалната база на училището са по-малки от това, което се случва в сърцето на детето. И така. Значи той хем е виновен, хем стана герой, хем се върна на бял кон. Благодарим ви, госпожо Маринова. Здравейте, господин Данчев. Първият ни въпрос към вас е: как ви протича един ден като охрана на нашата гимназия? Протича тежко, защото наблюдавам всякакви неща и се радвам, и се ядосвам, така че всичко е нормално за една, многообразна гимназия. И нашият втори въпрос към вас е да ни разкажете малко повече за страстта си към кулинарията и защо решихте да напишете книга. Страстта ми се породи в казармата, защото имахме невероятен готвач, който пък също беше габровец и ме научи на много хубави неща. И вече в последствие, знаете, то като крастата. Тръгваш ли един път по този път, то вече все повече и повече те дразни. Искаш да научиш все повече и повече.
И когато вече смяташ, че си стигнал до някъде и си научил много, изведнъж разбираш, че нищо не знаеш. Благодарим ви, господин Данчев, за участието. Тази седмица въпросът ни към вас е: какво е нещото, което ви е страх вашите родители да разберат за вас? И отново, ако искате да споделите вашия отговор, може да го направите с нас или с вашия клас. Бъдете подготвени за всичко, Защото следващия може да е един от вас.